Забавянето на заплатите се дължеше на липсата на договор между болницата и здравната каса, който служи за залог претеглянето на овърдрафт. Тъй като касата заплаща сумите за предходния месец до 30-то число на следващия отчета, ние теглим овърдрафт. Нали, то е краткосрочен заем от банката, която ни обслужва, след което при превеждане на сумите от касата ги възстановяваме. Доктор Атанасов допълни, че тъй като в този период договор все още не е бил сключен, не е имало и възможност средствата за заплатите да бъдат изтеглени по-рано. Той изрази увереност, че занапред заплатите ще бъдат изплащани редовно.